Уважаеми господин Йорданов, уважаеми господин Апостолов, уважаеми дами и господа общински съветници, уважаема доктор Маринова, уважаеми кметове на райони, уважаеми колеги, партньори. Социалната програма е създадена през 2003 година и началото е поставена във връзка с Европейската година на хората с увреждания. Тогава се разработва комплексна програма съвместно с неправителствените организации за хора с увреждания, с Обществения съвет по рехабилитация и социална интеграция на хората с увреждания с участието на всички дирекции от Община Варна и Общински съвет Варна под надслов България за всички. Тази програма е един от най-важните елементи на социалната политика на Община Варна и едновременно с това израз на най-дълбоко уважение и внимание към хората с увреждания. Програмата е обезпечена финансово от бюджета на Община Варна с решение на Общинския съвет, както и със средства от реализирането на съвместни проекти с неправителствените организации, чуждестранни донори по линия на международната дейност на общината и местни спонсорски средства. Социалната програма от 2003 година е съобразена с изискванията на Закона за защита, рехабилитация и социална интеграция на хората с увреждания, с наредбата за изграждане на общодостъпна среда, приета от Общински съвет Варна, стратегията за закрила на децата в Община Варна. Основните приоритети на програмата са били преодоляване на изолацията на хората с увреждания чрез осигуряване на образование и информация, достъпна среда, достъпен транспорт, социални услуги, културен живот, здравни услуги, спорт. Програмата включва над 70 дейности с общ бюджет 119 507 лева. През следващите години се продължава планирането на социалните услуги, на образователните, културни, здравни, спортни дейности и решаването на проблемите с достъпността на архитектурната среда чрез програмата. Целта е провеждането на активна социална политика и създаване на равни възможности за социално възпроизводство, интеграция и социално включване на лицата в неравностойно положение. Приоритетно дейностите са насочени към децата и семействата в риск, децата и възрастните с увреждания, старите хора. Дейностите в социалната програма се възлагат за изпълнение на конкурсен принцип на неправителствени организации. През всяка от следващите години до сега е съобразена и е в съответствие с държавната политика, с промените в законодателството в социалната сфера, с Общинския план за развитие на Община Варна 2007-2013 година, с Националната стратегия за равнопоставеност и равен шанс на хората с увреждания, Националната стратегия за закрила на детето и всички други програми и проекти на национално равнище, общинските стратегии за развитие на социалните услуги за деца и семейства и за възрастни 2007-2009, с областната и общинска стратегия за социални услуги 2011-2015 година. Основните принципи на социалната програма се заключават в следното. Хората от различните рискови групи да имат възможност да участват пълноценно и активно в обществения живот. Зачитането на правата и висшите интереси на децата да бъде първостепенно съображение във всички действия. Хората с увреждания да бъдат подкрепени в стремежа си да водят независим живот според собствените им разбирания и желания. Получавайки равни права, лицата от рисковите групи от населението да носят и равни отговорности. Недопустимост на всяка форма на дискриминация, основана на определен признак.